Здравейте, приятели! Аз съм Натали и в днешното видео ще ви покажа моите неща на Сой Луна. Първото нещо е моето портмоне на Сой Луна. Той изглежда отпред така, отзад така. Отзад така, отпред така. После ще ви покажа моето послание. От тук имаше два плаката, ама аз ги махнах и имаше тези нещо. Това е специално, сега не мога да ви кажа какво е. Това е от сезон 2. После списанието творенията на Луна, на Луна, на Луна, на Луна, на Луна. Творенията на Луна е така и отзад. Отпред имаше три снимки на Луна, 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 Луна. Една малка, две малки и една голяма. Ето ха. Тук пише тази книга принадлежи на, аз съм ти написала името. Тук твориш неща. Тук пише как да си, как да си направиш тениска. Има стикери. Аз стикерите съм ги отлепала. Ето, ползва си някои стикери. Да. Ими това е това. Специално просто пише какво да правиш. После е това от трети сезон. Промяна, интервю, тани неща е това. Чакай, аз не падах цената. Това е 3,50. Това е 5 лева. Това е 3,50 също. Ето това. Ето, пише Ганба. Тук отпред има плакат на Матео, обаче аз не съм имахала. А отзад изглежда ето така. Пак има плакат на Матео, обаче аз не съм имахала. После е ето този. Експлозивно интервю живота ца на Хада зад колисията кадри от сезон 2. И това също е за 3,50 евро. А отзад на книгата аз съм казал си видя. Вътре се разказва... Тук има плакат на тени. Вътре се разказва на тех. Какво за Гастон, за Ана, за Матей. Така. Следващото нещо. Следващото нещо е тази блузка на Сой Луна. Аз имам още три блузки на Сой Луна. Имам една рокля, една тениска, обаче не знам къде са. И няма как да ви ги покажа. Много бих искала да ви покажа, обаче не знам къде са. Ето. Така изглежда. Следващото нещо е моята раница на Сой Луна. Така, така. Тя е закупена от Дуван, за да гледа така. Има три джамчета, 3, 4, 5, ако броим и тези страни. Тя е закупена от Дуван. После... Чакай, хора, че е тази. За моите кънки на Сой Луна. Пари, чакайте, що на коленките си съм разпръснали. Ето. Моите кънки на Сой Луна. Мъжка много трябва с тях. Така. Те са за 51 лева с доставка. Защото доставката ми е 11 лева, а кънките са 40. Кънките обикновено са 40, за доставката 11 и станаха 51. Така. Ами, хора, тук това беше. Това са ми нещата. Ако ви е харесало видеото, дайте лайк нагоре, абонирайте се за канала ми. Чао!